Здравей! Щом си тук, значи има желание да промениш нещо в своята общност. Както казват старите ментори, идеите са като фойерверките. Те са прекрасни и красиви, но ако ти нямаш план за тях, те много бързо изгасват. Това, което ще направим в това видео е да ти дам посоката, ресурсите, партньорствата, които са ти нужни, за да изградиш траен резултат и дългосрочен ефект. Всяка успешна инициатива преминава през тези стъпки. Идея, намиране на ресурси, създаване на съюзи, действие и накрая резултат, който остава. Първо, да си поговорим за ресурсите. Не винаги са ти нужни пари. Ресурси не е задължително равно на пари. Понякога най-добрата подкрепа и най-добрият ресурс е просто някой твой ентусиазиран приятел с колело и тон колона. Точно поради тази причина ще започнем с ресурсният анализ. С какво разполагаме, какво имаме нужда и след това ще помислим как да го набавим. Примерно, имате доброволци, място за събитие и лаптоп. Обаче се нуждаете от транспорт, озвучаване и подкрепа за реклама. Тук честното планиране ще ви спести много главоболия по-късно. Следващата стъпка са нашите партньорства. Както често казваме в нашата работа, и сам войнат е сам. Но не е нужно. Даже и братя Миладинови са били двама. Това, което може да направите в тази фаза е да потърсите различни организации, различни бизнеси, защо не общини, защо не инфлуенсъри, известни хора, ментори, които споделят вашата идея и вашата кауза и биха могли да ви подкрепят. Читалището може да предостави сцена. Бизнеса пък може да осигури награди. Училището ще ви даде публика, като всеки партньор носи стойност. Стига да знаете как да я търсите. Ако ви трябват средства, изобщо не се притеснявайте. Страшно много идеи са започнали с минимален бюджет, но акцентът и важното е върху идеята и вашата креативност. Търсете малки грантове, локални програми за активни младежи или просто стартирайте дарителска кампания. Понякога най-добрият капитал е доверието на хората. И накрая остава кое? Въздействието. Какво се случва, когато свалим постерите от площада, какво се случва, когато приключим този план, затворим тази папка. Най-важното е, когато приключим своята инициатива, тя да продължи да живее без нас. Може да оставите нещо физическо, като инфопанел или просто зелена зона. Но още по-ценно е да оставите вдъхновение, нови умения, нови връзки между хората, защото най-вече нагласите са важни. И запомнете, най-добрите идеи не са онези, които са с най-високият бюджет. Важното е да запалите сърцата на хората. А какво? Вие сте изкратни. Успех!